Това е най-добрата каска, според мен, до 300 евро. Сега я показвам. Вече я въдих няколко пъти. Така изглежда. Отваряме. Так. Ето я. Нишуа. 1300 грама. Карбон. Супер лекичка е. В сравнение с другите до 300 евро, пак казвам, което може да се купи. Върви с чорапчето вътре за глава. Има книжка, опътвания. Два въздухопровода. От тук се сменя много лесно се сменя от двете страни слюдата. Так, две копчета на тик-такса и слагаш нова, ако искаш. Тук също изкарва въздух. Супер готина форма. Аеродинамична. Отвътре изглежда така. Последния начин. Много готини материали. Това всичко се сваля, пере са. Мега удобна. Пак казвам, мега удобна. Ето е за копчалката. По новите стандарти всичко отговаря. 1300 грама до 300 евро. Казвам, това е топ каската до 300 евро.